Здравейте, това е Хотспот, аз съм Веро и ние сме в Бургас, защото... Рафи! Защото Рафи! Защото Рафи е тук! Какво прави тук? Дава автографи. Защото? Защото ние сме тук! Това е, вие сте най... Новия си клип. Кой е той? Как се казва песента? Не знам. Давай, пей. Не мога, добре. Кажете го, Ео. Коя песен искате да чуете? Намичете Лайсе Тюперо. И? Танца? И много искаш. Носа. Ай се чипего. Делизия, а си вуси мата. Ай се чипего. Ай се чипего.